24 юни е Еньовден. Това е и празникът на град Обзор. Легендата разказва, че преди да мине този ден, морето взима курбан и едва след празника къпането е безопасно. Само до преди няколко години жителите на Обзор отбелязвали празника на 7 юли. Днес обзорци са запазили тази традиция и празнуват два пъти – на 24 юни и на 7 юли. По традиция на Еньовден в Обзор се открива нещо ново, а тази година на празника на града официално отвори врати и новото крило на детската градина Обзорче. Специални гости на церемонията бяха кмета на община Несебър Николай Димитров, Ели Кирилова, секретар на общината, както и други представители на местното управление. Тържеството по случай празника на града продължи в амфитеатъра, където организаторите бяха подготвили пъстроцветна програма. Голямата изненада на вечерта бе появата на Тони Димитрова, която зарадва хората с едни от най-хубавите си изпълнения. Вече усещам предесен знак. Слънцето бавно загръща се в облачна риза. Все по-студена е всяка вълна, ама надежда има една вест. А морето